Обесването на Васил Левски, написано от Христо Ботев. О, майко моя, родино мила, защо те и жално, те и милно плачеш, гарване, ти птицо проклета, на чий гроб там те и грозно грачиш? О, зная, ти плачеш, майко, затуй, че ти си черна рубиня, затуй, че твой свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи. Аз видях черно бисило и твой един син България виси на него страшна сила. Гарванът грачи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат, пещят децата. Симата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полята. Студ и мраз и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.